Здравейте, казвам се Георги Боев и днес ще ви представя моята Жигула 2102, която е дрифт проект от дълги години. Малко ще ви разкажа за предисторията на колата. Закупена е през 1980 година. На баба ми и на дядо ми е била. Надписа, който отпред на предния прозорец, е едно благодарство към тях за това всичко, което съм постигнал и съм станал като човек и са ми оставили в наследство. Бих казал, че тази кола, докато съм жив, не искам да се разделям с нея, да не казвам голяма дума, но това е моето желание. И в далечната 2005-2006 някакси нашумява в мене желанието да правя Лада. Малко различна кола за България. Първо имах една друга Жигула, която така и не видя бял свят, но на нея се научих да правя доста неща, заваряване, първата клетка, която сам се опитах да направя. Но някакси центъра и фокуса се измести към жълтото семейно комби. Почнахме с някакви много малки доработки. Първо беше 1.2 с голям карбуратор, след това беше 1.5 с вал. Разбрахме, че силата няма да стигне, след това направихме друг мотор 1.6 с турбо. Моята кола е оборудвана с мотор 1.7 в момента от Lada Niva, с турбокомпресор, степен на сгъстяване 8, с Megascure 2, бобини от Audi, турбина от Audi също, KKK 24. Колата е настроена на бари 45, 220 коня, 307 Нм. Цялата кола в момента е абсолютно стандартна. Имам предвид стандартна, кутията е от Lada, диференциала е от Lada. С единствената разлика, че вътре в кутията има части от Русия. Ние сме се спряли на R1, защото така пристигна колата, когато купих мотора и кутията. В момента колата е с 3.9 диференциал заварен, защото шпера, който купихме чисто нов, издържа 3 състезания на Time Attack и на първия дрифт ивент се счупи, за съжаление, и затова предпочитаме в момента да караме на заварен диференциал. Колата отпред е с стандартно окачване, единственото, което е правене за дрифт, с скъсени шенкели, изместен долен шарнир на носача, за да може да има малко по-голям надлъжен наклон. Отпред като окачване е с червено кони. Пружините са от Волга, задни двойни пружини, щап-щанга, Лацлинк, в която помага моста да стои само в средата, да не ходи наляво и надясно. Окачването отзад също е на кони, червено кони. Колата може би малко е мека, но за това, което в момента гоня и като тренировъчен автомобил, е повече от достатъчно за мене. Спирачките отпред са 284 мм от Fiat Coupe. Отзад са от Opel Combo 2006, задни дискове 262 или 264 мм. Отзад имаме два резервара, голям резервар с съд от обем 40 литра, малък резервар с обем 1 литър, две помпи с филтър, също за да помага на колата да не прави прекъсвания по време на Time Attack или на дрифт. След Сливен имахме проблем с колектора и трябваше специално за този епизод да направим някакъв колектор или някой да го направи за по-малко от 3 седмици по спомен, защото аз имах здравословни проблеми и нямаше как да се справя сам и нямах условията. Благодаря много на WeBuild и на Митко, който успя да ми намери човека, Каспек Калин, който пое нелеката задача да направи ладов колектор, защото ладовия колектор се състои от 3 части, не една цяла плоча като на по-нормалните коли. Успя да направи колектора, успя да направи част от даунпайпа, нови турбопътища, изместихме някои неща. Колата стана страшно респонсива в ниските и в високите. Много по-жива е, отколкото преди. Нямахме време да настроим отново, но не съм забелязал някакви проблеми да има днеска на трасето. Карахме на малко по-малко налягане, бари 1, бари 2. Колата изцяло е настроена да бъде абсолютно сейфти, защото идеята е не да изтаваним самия мотора, да имаме една надежна кола, която може да излезем и да я караме както днеска, примерно, чисто нови гуми, почти 2 чифта скъсахме. И колата се представи повече от блестящо. Благодаря днеска на писта Дракон Калояново, благодаря на всички мои приятели, които ме подкрепят. Благодаря много на Full Throttle Motorsport за това, че ми настройват колата, защото аз се доверявам само единствено на тях. Тази кола никъде друга не ходи за настройки и се е доказала вече няколко състезания, че мотора е доста здрав. Всичко е стандартно вътре в него, просто е разреден. Много хора не вярват, но това е самата истина. Другото, което мога да кажа, благодаря днеска на Иван Станков, благодаря на Димо Георгиев, които бяха днеска с мене, благодаря много на Иванката, който изяви желание да помогне днеска в първите ми тандеми на дрифт, защото днеска беше абсолютно за първи път да парзалям с някой заедно, много е страшно. Нещата, които виждате в момента тук са един от моделите на Diecast България, които ми направиха специален подарък с това комби жълто и
и с всички инициали, които са по моята кола. Много съм им благодарен за това, което направиха. Те правят страшно много модели по поръчка, ако някой се интересува. Също така искам да ви покажа единствените носачи в България, които са разработени от Клуб Турбо Русия. Това са наподобяват много на LiceFab, но е изцяло руска разработка за завиване на лада, специално за дрифт. Ъгъл на завиване е 60 градуса. Минуса, може би някой, който ще види, е, че трябва да се монтира рейка и много къси коловър или да се направи на макферсон качването. Но мисля, че това не е толкова голям проблем, защото в 21 век може да намерим абсолютно от всякакви вид автомобили или фирми, които могат да направят къстъм коловъри, да са къси, да са с какви си пружини по желание и да достигнем това, което желаем. В момента няма как да сложим самото окачване, защото трябва колата да се направят на ново подкалници, защото са стари, доста по-остаряли, амортизирали се. Бъдещия проект е да се сложи вътре клетка, когато се режат новите подкалници. BMW кутия, защото това е най-бюджетният вариант и за здравината, която и мощността търсим. Заден мост от S15 вече имаме подготвен и купен. Той може би ще се монтира и ще се изнесе с 10-11 см, за да се гони S15 междуосово разстояние, с което колата може би ще е по-добра за дрифт. Колата се развива може би вече от над 12 години и ми е мечта това да се постигне от над 15 години, което виждате. Тези купи, които ги виждате пред колата, са от Classic Racing 2019. Записах второ време в клас Турбо, което беше като гръм от ясно небе, страшно много се изкефих. Другата купа до нея е от същото мероприятие. Това е от клас Лада. Там бяхме трети от решетка. Никога не съм стартирал от решетка. С състезателни подготвени коли, които са само за шампионата в България. И там третото място просто е голяма привилегия за мен, защото момчетата карат от много години. Най-доброто време на тази кола е 12.5 на чист слик и то на доста стар чист слик. Благодаря ви много, че ще гледате или сте изгледали вече епизода на WeBuild It с моята кола. Аз съм Георги Боев от GB Autoworks. Искам да благодаря на всички хора, които дойдоха в Сливен след мероприятието да се запознаят с мене. Искам да изкажа голяма благодарност на всички фенове и искам да изкажа едно послание, с което може да кажа, може да направите такъв автомобил. Не е много скъпо и е страшно достъпно, стига да имате желание и време. Моята кола е различна, не от факта, защото мразя някакви марки или такива неща, просто исках да бъда различен и да пробвам нещо, което обичам, а не защото трябва да го правя.